студена разходка по улиците, ще правим маркетинг по улиците на Хамбург. Сега сме тук на Christmas Market, Weihnachtsmarkt или Коледния пазар. Един от многото в Хамбург. Този не е най-епичния, но е доста готин. На центъра е на Юнфенштиг. Не е Аустера, Бинен Айса. И реших да излезем от обичайните норми в къщи на бюрото пред камерата и да ви взема с мен малко на една доста студена разходка, където пак ще можем да си поговорим за някакви полезни неща в маркетинга. Исках да ви разкажа за моите маркетингови истории в Германия и всъщност за това как успях да получа място в една от наистина най-големите и готините маркетинг агенции изобщо в Германия, които се занимават с реклама и те са едни от най-големите и в Европа. И как се случват нещата. Така както се случиха и в най-големите издателства, където успях да спечеля място, между над 100-200 други човека, които са кандидатствали за същото място, което по някакво чудо успях да взема аз. И сега в последствие разбирам какво е било печелившо. Говорих и с шефовете ми, моята шефка, която ми стана като ментор. Изобщо шефовете ми на местата, на които съм работила, ми беше много интересно и ги попитах, добре, защо аз? Защо избрахте мен накрая? И те ми казваха винаги едно и също нещо. Ето тук е един лебед, който чака. И те ми казваха винаги едно и също нещо. И това беше, защото толкова се личеше колко много ти се работи. Колко много ти се работи тук. Просто той извираше от тебе вегена това желание да работиш с нас. И настроението, и с изобщо самото интервю точно с тези хора за местата, които спечелих, които са били примерно в АДАЦ, в голямото издателство. АДАЦ в Германия е наистина много голямо име. Вау! В Геосезон списанието в Груналтия, които бяха наистина най-голямата, преди RTL да ги купи, те бяха най-голямото издателство за Европа. В Think, което е една от най-големите агенции изобщо в Германия за маркетинг и правят имат жестоки проекти и работят с страхотни клиенти. Как стана? Ами стана така, че на интервюто мина супер готино. И на следващите места, на които съм кандидатствала, мина по същия начин интервюто супер готино. Когато не се опитвах да се правя на учител или на някакъв супер експерт, супер дървено и твърде професионално. Обикновено нещата ставаха, когато наистина имаше настроение, показвах на хората, че наистина имам желание да работя с тях, показвах им какво знам, разказвах им за опита ми, разбира се, но най-вече имаше едно такова готино топло отношение и трябва да се покаже на хората наистина, че имате желание, че нямате търпение точно с тия хора, точно там да работите, в този екип и да ви е приятно. Това трябва да го излъчвате, освен експертизата, която ще дадете. Защото в много от случаите абсолютни професионалисти, които са супер експерти, но са супер скучни и минава изключително дървено, защото се опитват да са прекалено професионални, не взимат местата. И това ми се е случвало също много пъти. Винаги, когато съм се опитвала сухо да премина всичко и професионално, не са се получавали нещата. Трябва някакси да се изгради тази междучовешка връзка, която всъщност да даде усещането на хората срещу вас. Да, имаме желание точно с тебе да работим. Ти си някакъв готин, позитивен човек и ние при положение, че прекарваме цял ден заедно и може би голяма част от живота си заедно, естествено, че ще искаме да ни е приятно, да ни е забавно, да ни е готино и да е с човек, който вкарва настроение и който наистина има желание да работи с нас и е надъхан, така да се каже. Това работи безотказно и наистина мога да ви препоръчам винаги, дори за проект, дори за собствен бизнес, защото в крайна сметка ние винаги работим с други хора. Клиентите ми са хора в края на краищата. И наистина мога да ви препоръчам да го прилагате за всичко. Дали ще е за вашите клиенти, дали ще е за някаква работа, за която кандидатствате. Важното е да отивате с позитивни, с усмивка, с желание и да показвате на хората, да, знам за какво говоря, имам опита и същевременно съм човек от плът и кръв, който иска да му е приятно, който иска да е в готина обстановка и да, имам желание да работя точно с вас.
и да си прекараме супер готино, докато правим някакви смислени, успешни неща заедно. Това мога да ви препоръчам. Наистина, за мен работи безотказно всеки път и всеки път, когато не го приложа и се правя на нещо, което не съм или нещо прекалено професионално и дистанцирано, нещата не стават. Това е, хора. Искам да ви пожелая един прекрасен и успешен ден и се надявам кратката ни маркетинг разходка из Хамбург да ви е приятна, защото аз умирам от скълт. Замръзнаха ми ръцете, на моя оператор също. Виждам как вече камерата трепери от студ, така че мисля да му го спестя и да се прибираме на топло. Благодаря ви и прекрасен и успешен ден! Ето тук и навайнах с марката нещо, хора, което исках да добавя. Естествено, че има много готини щандове и неща, но в крайна сметка има значение и кой ви приветства от щанда и дали ви поглеждат с усмивка и с ведро настроение, като че наистина вие сте специален клиент и с удоволствие искат да ви обслужват и да ви направят да си направите заедно един готин подарък. Има наистина много значение, защото съм на етап от живота ми, в който като вия много намусени хора на някакво място и не желая да хващам от тяхната негативна енергия и ще отида на съседния щанд, където ще са много по-усмихнати и ще е много по-приятно. Това е. Има значение винаги отношението и нагласата.